Тя, нали, като започнах работа, първо беше 187 лева. И тя ми дадох и после снимки на сметка при кънти, защото нямаше смисъл да си държа някакво сметки. И тя каза, че сбъркала е пратила на закритата сметка. 2 месеца и няма. И когато поисках нарежда, защото взех да ръчкам насам натам, познахте от банките да проверяват автоматично те дори, ако е на закрита сметка да е пратила, автоматично ще отхвърли. Цено да искам да пратя на тази жена пари, ама да не знам ни имена, ни нищо, как ще отида до нея. Няма логика. То ще ме накара да отида в банката на платена работа някаква с деменция. Кои са нейните игри? Знаеш, като е хванат, тя си мисли, че съм сама. И аз имах доверие. Тя прилича на една Лидия, моя съученичка от Гара Горно Рясовска. И после дойде този има ли после с Илка и тя някакви игри там, с тия игри смениха там разни неща, които няма сега да коментирам, ама как и да се оправят. Но Павлин ми показа на мене, то не е ведомостта на нещо, че 8000 лева минус. А те кой ти ли би издаде на това? Отидохме на Сандански с нея, тайно да ходим в Сърбия. И изпусна ми автобуса, защото знаехме, че аз като баща нещо правя. Че са закрили линията за Централна гара от Киница. И отидохме в Сандански. Тя излезе 3 сутли. 3 за солтери. Аз с Зори дадох аз не мога да ям много мъсъл. Ето са пърненката и всяко за една скомка. Да, и още нещо сега да ти кажа, Павлин и Стефан, те ми вземаха телефона, помниш ли? Нямат право да видят с кого си комуникирам. Защото той срещал комуникации, какво ще пропусна белия дом ли? Децата ми са щатски и са американски граждани. Знаеш, ако ги подемат, няма да им помогнат тук техния адвокат точно. После помолиха с каква беше тя нели да ми сканира един там на фундацията удостоверението, тя ми го изтри. Когато правих печати, Петя знаеше, не знам колко прави. Не знам, аз нищо не съм и направила от това, което те тръгнаха да правят всички заедно, включително и Илка с нейните простоти и паза. Тя сега най-места избрателната срещу мен и това.